Здравейте хора, аз съм Кари, вие гледате или слушате видеоподкастът Кари's Calling. Намираме се отново в Just Asia и пращаме специални благодарности за гостоприемството. Темата на днешният епизод е Пътят на обектива. С мен ще си говори Димитър Караниколов, на който аз много се възхищавам. С него ще си говорим за пътувания, за фотография и общо взето всичко това, което го вдъхновява и мотивира. И така, здрасти, Митко. Здравейте, мерси за поканата. Аз благодаря, че дойде. Трябваше да спомена, може би, че си архитект по образование. Фотографията е твое хоби всъщност. И идва в последствие ти ще ни разкажеш как се запалваш по това изкуство, защото то е такова. Много ми е интересно, какво те така мотивира да снимаш? Изобщо какво е за теб фотографията, освен просто хоби? И тя ли е нещото, което отключило желанието ти да пътуваш, да преоткриваш света по начина, по който го правиш? Да. По-скоро първичното желание беше това да пътувам и да видя света. Фотографията ми дойде малко по-късно. Аз съм от едно поколение, което, когато бях по-млад, нямах много шанс да пътувам извън България въобще. И въобще да пътувам. И вярвате или не, излязах за първи път от България на 25 години. И след това учих специализирах в Холандия. Живях почти 10 години в Лондон и знаете, Лондон е най-голямото и най-свързаното летище в цял свят и това беше момента си наваксвам с всичките пропуснати пътувания, като постоянно имах букнат полет за някъде и естествено архитектурата и фотографията са така много, много близки визуални изкуства до някъде. Аз винаги съм имал афинитет към фотографията. В началото наистина почнах да штракам по-скоро така безразборно. За себе си. За себе си, да. После покрай моята работа, понеже аз съм архитект, но се занимавам с нещо много специфично. Това са архитектурни визуализации. Представете си ги като, много често ги описвам, като фотографии на бъдещи сгради. Едни виртуални фотографии. И аналогията между фотографията и архитектурата е много голяма, защото отново става въпрос за изображение, за композиция, за цвят, за светлина. Просто техниката и медиите, които се използват, са различни. И в началото почнах да снимам повече, защото ми трябваше фотография за моята архитектурна работа. И в последствие, последните години всъщност, фотографската част се разви повече и започнах да правя пътувания, които са специално фотографски. И да. Те са, нали, отивам някъде, за да заснема нещо, за да направя някаква експедиция. Нали, вече фотографията е по-скоро целта на пътуването, не обратното. Да. Така че фокуса се измести. Това е жестоко. Спомена, че това е хоби за теб, но всъщност докъде се простират твоите амбиции, свързани с фотографията, защото имаш и успехи. В смисъл, може да е хоби, но ти си правил значими неща и хората те разпознават до голяма степен и като фотограф. Изобщо, какво искаш да постигнеш с това свое хоби, освен да бъде просто хоби? Имаш ли някакви стремежи и цели? Много интересен въпрос. Бих искал аз да мога да си отговоря на този въпрос. То наистина всичко стартира съвсем така на шега и в последствие се оказа, че аз някъде половината от времето си последните години го дам на фотографията и се занимавам много с фотография, като това се превърна до някъде във втора моя професия. Почнах всъщност да работя малко по-сериозни проекти, но всъщност нямам големи амбиции в фотографията, защото искам да продължи това нещо да бъде хоби. В момента, в който почна да снимам някакви неща, които са на някакъв чуж бриф, защото много хора свързват с мен и ме молят да направя кадри на интериори или на реклами или портретни сесии, това вече се превръща в истинска професия. Да. И тогава трябва да си търся друго хоби. Много държа всичко, което в фотографската сфера правя, да е изцяло на мой бриф, изцяло аз да решавам какво и кога да снимам. Просто това за мен е ултимативната свобода. Има една много конкретна дефиниция дали човек е аматьор фотограф или професионален фотограф. Когато участваш в фотографски конкурси, има различни категории за професионалисти и за аматьори.
И дефиницията е много конкретна. Ако 51% от доходите идват от фотография, ти си професионалист. Да. А ако под 51% идват, дори 49%, ти си аматьор. По смисъла на това определение, аз съм аматьор, защото всъщност основно си изкарвам прехраната с архитектура. И честно казано, снимам само за удоволствие. Искам да... Освен, че правя изложби от време на време, ето това е един мой каталог, който ви донесах. Амбицията ми е да направя един по-сериозен фотоалбум, който да включва кадри от последните 5-6 години. В момента да. Това е на хоризонт. Въпреки това обаче имаш публикации в National Geographic, поне това прочетох. Малко или много това е признание от световни медии за твоя талант, може да се нарече талант, нали така, и работа, защото те двете са свързани. Да, живеем във време, в което вече всички, много хора имат достъп до професионални камери, много хора имат достъп до социалната медия, просто направи фотографията избухна като средство визуално, просто нашия визуален канал страшно много работи през цялото време, просто сме бомбандирани от всякъде с изображения. Всеки човек, професионалист или не, може да направи доста добро изображение и да го публикува в рамките на секунди. Извинявай, че те прекъсвам, но и това е много интересно, защото именно със социалните мрежи всеки се превърна в фотограф. Реално, аз също много се кефя да снимам. Дори по едно време си бях купила фотоапарат, но ми е толкова лесно да си щракам с телефона, да мина през няколко филтъра и наистина получават някакви окей изображения. Тоест, имаше момент, може би, в който професията фотограф, професията наистина беше малко застрашена. И сега сякаш хората се връщат към наистина професионални профили, професионални изображения. Нали? Поне аз така наблюдавам. Сега това е някакво мое наблюдение, което не е свързано с професионални. За мен професионалните фотографии, поне в класическия смисъл на думата, преживяха голяма криза последните 10 години. Да. И аз имам много познати от световната сцена, които са имена в travel фотографията, в репортажната фотография, на които страшно много им се промени лайфстайла и стандарта. Защото при 15-ти години ти примерно трябва да отидеш да направиш един репортаж за Куба, примерно, и да изпращат те, поемат ти всичките разходи, ти работиш за някаква медия или вестник или списание и така нататък. После получаваш много добра сума за тая публикация. После всеки път, когато тези кадри се публикуват някъде, ти получаваш роялтис. А в момента има просто Image Banks, които subscription за тях е смешен. Плащаш $5 и си сваляш снимка от всяка една част на света много лесно, с права за ползване. И всъщност в момента според мен е много трудно да бъдеш професионален фотограф, да оцеляваш, правейки само това. Просто исках да се върна на въпроса за National Geographic. Не е толкова трудно в момента да бъдеш публикуван в National Geographic. Обаче това не е нещо, като съм уважава дори. Наскоро попаднах в дневник на една статия за това момиче, което е снимано през 1985, мисля, че е тази афганистанка зелените грешка, моя очи. И реално една такава фотография може да се превърне в емблема. Тоест самия факт, че си по някакъв начин там. Аз лично за мен това е невероятно. Говорим все пак за Стив Макъри, най-великият travel фотограф, нали, който най-известният. Да. Но това е прекрасно. И малко или много оценява твоите качества. И предвид това е следващия ми въпрос, че фотографията е изкуство, което е свързано с чуждата оценка. Нали? Както си говорихме, някой казва това е хубаво, това е лошо, особено ако не ти е хоби. Как се справиш с този аспект на нещата? Да, и свързата, и не, всъщност то няма изкуство, което да не е свързано с мнението на публиката, но според мен един истински артист никога не би трябвало да прави нещо, защото се очаква да направи нещо или защото нещо, което правиш, се хареса. В смисъл, ти не правиш нещата, за да бъдат харесвани от публиката, ти ги правиш, защото имаш някаква вътрешна потребност. И според мен това трябва да е водещото, за да иначе просто нещата ще станат много фалшиви. И тук, разбира се, просто живеем във време, в което тая оценка идва предимно през социалните медии.
И много интересно, примерно, аз имам някакви последователи във Фейсбук и в Инстаграм. Там демографията е абсолютно различна. Хората, които ме следват в Инстаграм и във Фейсбук. Да, те са различни ползватели. Те харесват различни неща. Много често пък аз, което това харесва, моята публика не я харесва. Аз, примерно, пускам някакъв кадър, който си мисля, че тотално никой няма да го хареса и той става вайрал. Съответно, пускам някаква серия от кадри, които си мисля, че ще бъде много, да, много интересна за хората, които ме следят. Се оказва, че тя има примерно 5 пъти по-малко харесвания и споделения, но това никога не ми е било водещо. В смисъл, аз няма да почна да поствам неща, които знам, че се харесва. Знам какво се харесва, но аз не искам да огажам на тая публика. По-скоро аз искам да правя това, което душата ми иска и това, което идва отвътре. А това с времето ли дойде? Или винаги си мислил по този начин? Защото когато, както казваш, ти създаваш изкуство, минаваш през този момент. Ето, както каза ти, това се харесва, това не се харесва, не може вътрешно в тебе нещо малко да не те цъкне. Не мога да се пречупя, понеже това все пак е хоби и не зависи толкова много от фотографията. И мога да си позволя да правя наистина само това, което ми харесва. Точка. Кое беше първото място, което посети вече с самоцел да снимаш? Отиваш, за да снимаш. Да, историята е много интересна, не знам дали няма време да я разкажа цялата, но накратко, как въобще започнах да се занимавам по-професионално с фотография. Първия такъв осъзнат фотографски трип, експедиция, беше в Монголия. Така. Как въобще стигнах в Монголия? Видях във Фейсбук един кадър много готин на Бузлуджа през зимата. Може би сте го виждали, той е един от най-популярните кадри. Покрива се разпада, през него вали сняг, има една човешка фигура с едно фенерче в далечината. Много сюрреалистичен кадър, с едно, че е сниман от някакъв филм от поредицата на Пришелеца, примерно, нещо подобно. А и много харесах кадъра и съответно последвах страница на човек, който го е правил, един британски travel фотограф, без да знам въобще кой е той. После се оказа, че това е един от най-големите имена в момента в тази сфера. Той е снимал поредицата... в момента ми изкочи от ума. Human Planet се казва. 12 филма за най-интересните племена, които все още живеят по света. Последвайки страницата, аз съответно започнах да следвам всички съобщения, които излизат оттам. Просто ми излезе едно съобщение. Освободи се едно място за нашата лятна експедиция в Монголия. Ако искате да кандидатствате, това е адреса, на който трябва да пратите ваши фотографии. Мен отне точно 20 секунди да пратя някакви кадри, защото винаги съм мечтал за Монголия. Историята не свършва до тук. Няколко месеца по-късно вече в Монголия, в западните части, близо до Казахстан, в един много интересни, безлюдни райони. Ние живеем и пътуваме с там местните казахи номади. Автора на този кадър, който води експедицията, Тимати Аван, той разказва за този кадър и всъщност се оказва, че човека, който му е помогнал да позира и който го е завел в Бузлудже, е мой роднина, мой чичо. Да. Наистина? Да, без аз да знам, да. Значи може би наистина, няма случайност. Няма случайни неща. Та това беше първия, първото пътешествие, което направих с цел наистина да снимам. То беше уъркшоп. Да. Колко време продължи? Ми продължи 2-3 седмици. Значи това си е сериозна експедиция. Сериозно, да. И всъщност тогава за първи път почнах да си задам въпроса защо. Нали, техническата страна на въпроса е ясна. За мен фотографията не е rocket science. Смисъл, никой не ходи на въркшопи, за да му казват какви настройки да направи. Те неща ги има в интернет, може човек да си ги види. По-важно е концептуалната страна. Защо правим някакъв кадър? Какво искаме да кажем с него? Когато има хора, как да подходим към тях? Как да влезем в тяхните обувки, както се казва. И всъщност там учихме такива неща. Им беше страшно интересно. И всъщност от тогава, от 2015 година, всъщност снимам, което не е толкова отдавна. Това е преди 6-7 години. Точно така. Да. Това ли е причината? Направи ми впечатление, че задаваш въпроса защо. Се запознахме, всъщност не се запознахме сега, но ме попита Кари, защо правиш този подкаст? Нали, много рядко някой ме е попитал защо. Ами това е за мен са екзистенциални въпроси, важни въпроси. По начина, по който говориш и казваш. И за фотографията за мен това също е най-важният въпрос, защото всеки ме пита, ама как снимаш, ама с каква техника, ама къде? Но това не са важните въпроси. Мисъл, може аз снимам с всичко, снимам с
мобилни телефони, с GoPro, с 360 камера, с дрон, с mirrorless, с DSLR, с филм. Експериментирам, няма никакво значение. Много често нося 16 кг камери и обективи на гърба си на някакво пътешествие. Накрая се оказа, че най-добрите кадри съм направил с телефон. С телефон, да. Което е наистина глупаво за цялото това, цялото това упражнение. Но това въобще не е важен въпрос. За мен важният въпрос в фотографията е какво искате да кажете с един кадър и защо въобще сте си направили труда да го вземете този кадър, да го заснемете. Мислиш, че този въпрос защо трябва да присъства само в фотографията? Не, абсолютно всичко. Трябва по-често всичко, може би да си го задаваме. Да. Нали, защото в мен ми направи голямо впечатление това, което ме пъти, накара да се замисля, нали, защото простичко на пръв поглед, но всъщност ти ме пита за смисъла, за същината на нещата. Това е важното наистина. Каква е историята за някакъв кадър? Защо си правим труда да го покажем на публиката? Защо си правим труда да занимаваме публиката с този кадър? Вие ще отнемете времето на някой, който ще разглежда вашия пост или ще гледа вашия блог. И трябва да е ясно каква е идея, какво искате да му кажете и така. Ти пътуваш адски много. Силно обективът ти е минал хиляди километри, въпреки че снимаш от 7 години. Да, 7 години. Да, наваксах си с пътуванията, наистина. Тази година, кои бяха местата, които посети, които така ти направиха впечатление и които може би, за които имаш истории? Да. Наистина, от човек, който не е пътувал въобще, помня първото ми качване на самолет, беше много страшно да се качи на самолет. Леле, какво е това нещо? Да, между другото, ти издеш като човек, който като някакъв номад, който пътува от 15 годишни, да, но всъщност си започнал не толкова отдавна да пътуваш. Помня, и да 2016 света. Година имах един месец, в който имах работа, трябваше да отида до Карибите за един проект, след това трябваше да в Азия бях организирал един фотографски въркшоп, след това някъде другаде ходих в Близки изток. Имах примерно в рамките на един месец 39 полета събрани. Така че си, така че успях да си наваксам с пътуването. Даже им чувство, че ми идва много понякога. И тази година, въпреки пандемията, въпреки инфлацията, въпреки Брекзит, въпреки цялата лудост, всъщност доста пак успях да попътувам. Бях на три пътешествия като гост с Panic Frame and Travel. Това е така, не знам дали... Ще ни кажеш ли, да? Да, ги знаете, но много това са две момчета, много симпатични, които от няколко години организират такива adventure трипове в цял свят, по неотъпкани пътеки. Mm-hmm. Колкото по-дивото, колкото по-непознато, толкова по-интересно. Неконвенционални пътешествия. Много често с кемпери, с палатки. Но събират фотографии или можеш да се занимаваш? Всеки може да се запише. Аз съм просто гост на тяхните трипове и понякога водя мини фотографски въркшопи, понякога карам кемпер, имам различни задачи. И тая година с тях бях в Исландия, в Занзибар и в Намибия. В Намибия беше част от проекта с Panic Frame and Travel. Същевременно, понеже работя с турските авиолинии, трябваше да покрия 6 дестинации през последните години, 2 години. Тази година бях в Етиопия и в Ливан с тях и бях на един такъв съвсем мой си частен трип в Крит. Така че това са ми пътешествията до момента. Вау! Да. А кое от всичките тези места така ти направи по-специално впечатление? Лично на мен, така като ми ги казваш, Етиопия и Намибия ми звучат много вау. И аз като... Част от мен е африканска, баща ми е нигериец, но за жалост никога не съм ходила в Нигерия, все още, но като гледам твоя пример, няма значение кога това се случва. Имам предвид, че живота е пред мен, мога да отида, но все повече започвам да се интересувам от тази си друга част и като чуя, че някой е бил в Африка или в... Видиш, интересно ми е, много смешна история ще ти разкажа. Кито Дар Тодоров ме беше поканил да играем игри, някакъв такъв благотворителна инициатива и се заговорихме за Нигерия и той каза ми, Кари, аз съм прекарал там детството си. И аз викам, как така, аз съм полунигерийка, не съм стъпвала там, а ти си бил. И започна да ми разказва някакви неща, да ми говори с нигерийски думи, които е скандални. И все по-някак си започва да ми гадричка
Да. Любопитството и нали, то, всяка държава в Африка е абсолютно различна. Предполагам, че Етиопия и Намибия са две съвсем различни, различни места. Селени, да. И затова ми е много интересно да ми разкажеш малко повече. Много за която интересно, от тях... Не знам обаче колко адвенчъра си настроена. Дали можеш да си представиш, че можеш да делиш кемпер с 6 човека и да пътуваш с тях една седмица. Повярвай, много адвенчъра съм дали настроена. Дали можеш да спиш в палатка, да знаеш, че много има диви животни и не е хубаво да си излиза от палатката. Е, те не те ли нападат въпреки палатката, ако решат? Е, някакси по-спокойно да си стоиш в палатката през нощта, какво ти настане. Не. Не е чак толкова опасно, но човек трябва да се, нали, да се раздели с част от комфорта си, ако искам да види интересни места. Колкото по, нали, далече и по-извън цивилизацията отиваш, толкова по-интересно става. Етиопия беше най-интересна дестинация тая година за мен, защото бяхме в абсолютно почти неизследвани, неоткрити територии. Освен това, понеже все още има глобална пандемия, няма много туристи, няма много хора и всъщност ние бяхме в едни зони, където ние бяхме, аз бях с един колега фотограф швейцарец и с екип, който ни осигури достъп до, в смисъл, обикаляхме много интересни племена в долината Омо. Оттам са ти уния велики кадри с дрона, в които имаш един кадър, дето им показваш всъщност на племето дрон. Да. И те са се струпали около него и го гледат абсолютно. Огромен интерес. И аз този кадър го видях лятото и бях това е невероятно. В смисъл, има още хора, които живеят по този начин и пазят толкова много традиции, толкова много знания от съвсем различен калибър, че това е да си се докоснал до тях изобщо, да си ги видял, да си ги пипнал, да си ги свързал малко с действителността, показвайки им някаква технология. Много е, чувстваш се специално. Като част от великите географски открития, нали, някакви старейшините на племето. Аз първо трябваше да говоря с тях, показах им дрона и трябваше да им обясня какво е това. Нали, аз говоря с преводач от английски на етиопски, той пък говори с преводач от етиопски на езика на местното племе, което е в Етиопия живеят 83 племена, които са тотално различни. Различни култура, да. Да, така че дори само Етиопия е една мини вселена, за която ние нищо не знаем. Да не говорим пък колко са различни държавите в Африка. И трябваше да им обясним какво е това нещо, за да получим разрешение. Казахме, ето тая птица сега тук ще летне в небецата. Доста така се им ли представихте като птица? Да. Еми някакси квадкоптер, някакси няма как да бъде обяснено лесно. Те казаха, добре, може да снимате с това, обаче трябва да платите някаква такса. Ахме, добре, колко? Те се събраха на съвет старейшините и след доста мислене казаха $6 ще бъде таксата. Wow. Така че имахме позволение да летим с дрони. Беше много велико. Аз даже всички деца се скупчиха около мен да гледат. Аз им дадах да пробват да летят. Според мен беше вълнуващо и за мен, и за тях много. А не е ли опасно? Каза, че ходите по места, които неотъпкани пътеки. Mm. Как? Мисъл, вие си начертавате маршрут или има хора, които преди това са минавали оттам? С Калашников автомати от двете страни, които през цялото време са с вас. Хубаво е да се запазиш в Африка. Ми, доста опасно, аз затова исках да те питам. За да отидеш да видиш такива неща, наистина трябва да се потрудиш малко повече. Примерно има вътрешни полети, има, разбира се, страшно много пътуване през черни пътища с дни наред, докато се стигне пътува. Къмпингуване диво. Всъщност усилието е доста голямо, за да се стигне до там. И на част от тези земи и племена виждат само професионални фотографи, които наистина полагат голямо усилие и средства за да стигнат до там. Да. Просто много са трудно достъпни и това ги прави интересно. Това звучи невероятно. Ти спали при племето или просто минахте и... Къмпингувахме много близо до тях. Те може би не позволяват племена. Да няма как, да няма как да при тях да останеш. Да. Какво взе от това пътуване, например, в Етиопия? Лично за себе си, като инсайт, като... Ами Етиопия е много необятна. Това, което наистина взех е колко... Ние тук някакси, защото ние сме част от западната култура, дори да сме в Източна Европа и да сме някакси на границата между Ориента и между Европа. На времето някой беше казал, че Ориент се чувства за първи път в Виена.
Ориент експрес влака, като да. Върви на изтока, пък Европа се чувства за последно в България. Чувства ли се? Да. Малко, но се чувства, да. На карта сме, да. И все пак ние сме част от глобалната западна култура. И когато отидах в Етиопия, когато видях колко е пъстро, колко племена, националности, колко различна култура, различна музика, различна храна, то просто това е една абсолютно друга вселена, абсолютно самодостатъчна, друг космос, който всякакси паралелно се е развивал с западната цивилизация, но те си имат тяхната музика, тяхната култура, тяхната храна, тяхните филми. В смисъл невероятно е. Не говоря само за племената. Това, което ми хареса е, че всъщност ние бяхме преди това в скалните църкви в Лалибела, в столицата, Адис Абеба, в Шешамени, един град, който на времето растафарианците от цял свят се заселили. Всяка различна част от Намибия, от Етиопия е все едно, че е различна държава. И ние не знаем нищо за това. Бяхме на нещо като комеди шоу, което си е на етиопски, което е много специфично, където хората едновременно танцуват и говорят и правят чиги с публиката. Аз естествено нищо не разбирах, но просто по реакцията на публиката се ориентираш, да, кое. Където едновременно свири някакъв човек на инструмент, който е с една струна само. И така, това си е една паралелна цивилизация. Според тебе ще продължи ли да оцелява по този начин? Или пътуващите фотографите в един момент ще се превърнат в други хора, да, които ще искат това да... Това е другия въпрос, доколко аз имам един... Имам един разговор, един толк, който правя, който се казва Ужасът на трава фотографията, където специално разказвам колко цялата тази култура на фотографска, колко всъщност опропастява местните общества. Да. Защото вече въпросът е доколко това, което си имаш, е автентично и доколкото то се прави специално за фотографа. И дори тези племена в Омо, те понеже единствените чужденци, които ходят там, са фотографи, единствените туристи, и те знаят само две думи. Хай и фото. И всяко фото се плаща, всеки клик се плаща. Да. Ти не можеш просто от автомобила да штракнеш и така. А това е опасно. Трябва да отидеш, да се оговориш, да знаеш точно кои хора ще снимаш. Което до някъде е добре, защото ти вкарваш някакви средства в местното комьюнити. Например, имаше хора, които бяха болни. Ни отидахме до местния град, купихме лекарства, върнахме се, занесахме ги. Но от друга страна пък, знаеки, че представете си едно племе, примерно от 200 човека, идват фотографии и те трябва да... Ти трябва да избереш 5 човека, които да снимаш. И всеки почва да се кичи с някакви работи, да се мажи с... Да бъде по-фанбоен, по-интересен. И всъщност те идват с някакви неща, които носят на главата си, пък върху тях има клони, върху тях има други неща, пък висулки, като някакви коледни елхи. Според мен това вече не е автентично. Те го правят заради фотографите. Те са на кастинг. Да, но от друга страна пък, това е тяхното разбиране за... Така че много, за... Да, много... Този баланс, въпросът е много, много трики, наистина. Доколко фотографите всъщност правят добро и доколко разрушават цялата тая автентичност. Но има много примери, примерно рибарите в езерото или в Миянмар, те са ни такива чисти, изгладени дрехи, те вече не ловят риба, защото е много по... Тези имат много повече пари, когато позират, да, за фотографии. Те просто знаят, че там едни странни хора с дълги обективи идват точно по залез и те по залез излизат с едни изгладени риски и просто позират и изкарват много повече пари от това. Еми, това е бизнес. Монасите в Баган и в Камбоджа, така че във Виетнам също. Така че аз съм вече, в тези неща съм ги видял и вече съм в търсене на други автентични, истински автентични неща. Други неотъпкани пътеки. Да, за мен трябва фотографията не е да отида и да снимам монаси в Миянмар, защото това съм го направил и съм го видял и виждам, че то вече е бизнес и е туризъм. Да. Кои са лицата, които обективът ти ще помни? Изобщо провокиран ли си от хората? Или да, предпочиташ да снимаш природа и... Ами, снимам... Всичко обичам да снимам и това е голям проблем, защото повечето, да, повечето известни фотографи, те имат тема. И те си работят в тази ниша, и се развиват само там, докато на мен, като на малко дете, всичко му е супер интересно. Аз снимам и архитектура, и градска среда, и стрит фотография се опитвам да правя, и трейл фотография,
и въздушна фотография и така всичко ме... Съответно и затова моята Инстаграм галерия е пълен хаос, нали? Там много е важно, знаеш грида ти колко добре изглежда, уж е важно, да е потреден. Но сега, например, като го споменаваш това, аз не съм останала с такова впечатление. Аз, например, знам, че когато говоря за теб и когато влезна в твоя профил, аз разглеждам най-вече някакви природни кадри, да, има и хора, но нали, свързвам те горе-долу с това. Да, да. Моето впечатление като човек, който не е професионалист, може би твоето кое е съвсем различно. Но... Да, исках да кажа, че всичко ми е интересно да снимам. Определено, когато има хора, кадър е много по-въздействащ. Ти знаеш, примерно, ако има един пейзаж и същия пейзаж, ако има едно малко човече на скалата, което е 2 пиксела дори, променя то е много по-въздействащ, защото много често публиката се отъждествява с това малко човече. Това се казва, ето, това може да съм аз, нали? Ако пуснете два кадъра абсолютно еднакви, просто един има една малка фигурка някъде, този с фигурката ще има най-вероятно два пъти повече харесване и споделен. И това е факт. Защото го прави някакси още по-реалистично. Да, защото има човешко присъствие. Хората ти обичат да се, да, ти се асоциират. Ти се отъжи, да, асоциираш се с човека, който е там. И казвайки това, пък напоследък почнах да експериментирам с една серия кадри. Даже направих една изложба сега в Полония, ме поканиха в Созопол тази есен. Темата на изложбата беше нечовешки поглед. Защото голяма част от тези дрон кадри, те са възможно най-различни от човешката перспектива. Света видяно отгоре и то от тази топ-даун гледна точка в план. И аз специално бях избрал кадри, в които няма никакво човешко присъствие и няма никакъв мащаб. Няма нещо, което ти подсказва мащаба. Няма вълна, няма дърво, няма автомобил, няма сграда. И ни такива абстрактни текстури, природни, където ти не можеш да разбереш това нещо 50 метра ли е, 200 метра ли е, 500 км ли е, както могат да принадлежат на макросвета и така може да е нещо гледано с микроскоп. И това беше съзнателно. И много ми харесва тази тема. Но също най-силните кадри, които имам, те са с човешки лица и с портрети, с човешко присъствие. И да, аз споменах, смисъл, никога няма да забравя муфтите номади, казахи в Монголия, монасите в Миянмар, един родопски овчар, който съвсем случайно заснех от село Рибново, който стана абсолютна звезда. След няколко години ми се обадиха им Асоциация на българските природни животновъди, ме помолиха за този кадър да го ползват за календар и аз го издирих и му отидах да му занеса календар с него. Разбира се, аз предварително го питах за неговото позволение и миналата година занесах подарък. Той просто стана световна сензация. Това е, и така. Това е много интересно. Значи, извинявай, пак асоциирам с този фотограф от днешния Geographic и с неговото афганистанско момиче. И просто 100% има някакви неща, които ти остават в сърцето и някакви хора, които те са непознати, обаче с един кадър и знащи стават толкова близки. Да, да. Хората са... Някаква връзка друга се създава. Да, най-важни са, защото всъщност страшно много истории и неща остават зад кадър. Да. И аз мога, нали, много да говоря за... Не толкова за самия кадър, какво се е случило, хората, които са ме посрещнали, които са ме развели, хората, с които съм се запознал. Имам приятели по цял свят. И най-хубавото нещо и това, което съм разбрал, е, че хората навсякъде си приличат. Хората са прекрасни, 99% от служителите са страхотни навсякъде по света, независимо от къде са. Наистина ли? Абсолютно. Ти си избори живе, който го казва това така, абсолютно, генерално за всички. Абсолютно. Теки има някакви причини. Тук става, тук не. Не. Тук. Просто трябва да им дадеш време и да си... Това, на което съм се научил от новото пътуване, е да бъда толерантен и да някакси да приемам чуждото мнение и да просто да не съм свикнал да съдя с критериите, с които идвам от Европа. Просто всички хора искат едно и също, искат щастие за себе си и за семейството си, искат бъдеще и са общо взето добронамерени и страхотни. Да. Това ли е най-големият, или тот малко клиширано звучи, най-големият урок, който си научил по време на път, но нещо, което си научил благодарение на пътуванията си. Това ли е да бъдеш толерантен? Да. Да даваш време на хората да разкриват истинската си същност. И всъщност да... Да, аз го казах. Това е всъщност урока. Всъщност кадрите са, нали,
това е лицето на пътуванията, но това, което остава зад кадър с срещите, с страшно много, страшно готини хора от всякъде. И не си навиждаш, че независимо как живеят хората, какъв е социалния им статут, на кой континент са, просто ние всички сме някакси принадлежим на един общ brotherhood. Просто сме брати и сестри, колкото и клиширано да звучи. Да, но звучи много истинско. Да. Един практичен въпрос искам да ти задам, защото нали, пътуването през твоите очи наистина звучи невероятно. Аз като ми ги каза тия неща и дори щях да те попитам кога следващото планирано пътуване да мога и аз да се опитам да дойда, защото звучи невероятно. Но има хора, нали, сега това са пътувания, които са с инвестиция, нали, трябва да си склонен да имаш възможността да стигнеш до такива дестинации. Би ли посъветвал нещо хората, които нямат такъв голям бюджет, наистина чисто... Аз си мисля, че има два типа хора. Едни хора, които обичат промяната и обичат да пътуват. Има хора, които обичат да ходят само по утъпкани пътища, да гледат филми, които са гледали, да ходят по улици, които познават и които не обичат да пътуват. И хората, които обичат да пътуват, те винаги намират възможност да пътуват. И тук не е въпрос на възможности, въпрос е на желание. Аз имам много примери, много познати, които са направили дори около светски пътешествия с 500 евро. Мога да ви пратя такъв блог да разгледате. Нали, да, преди ти ни много по-адвенчера, разбира се. Има страшно много доброволчески организации, черети организации, където може да се запишете и да отидете някъде да помагате за нещо, примерно на остров Фиджи или в Южна Америка да преподавате английски. Или пък... Това е супер възможност. Да. Значи можеш, има възможности и според мен всичко друго е оправдание. Ако човек иска да пътува, той ще намери начин. Не е въпрос на възможности, въпрос на желание. Добре, това е доста добре отговаря на въпроса. Кое е място, което те би посетил? Има ли такова? И такова, на което пък би останал завинаги? Така скучните места за мен са най-уредените, най-цивилизованите, ако щете, държави. Тоест европейските държави не са ти много интересни. Да, примерно бях в Щатите преди 2 години и за мен беше много по-интересно да бъда в Етиопия сред племената, отколкото да бъда в Щатите. Да, интересно е, но всичко сме огледали по филмите и всеки кадър там вече е направен и всяка история там вече е разказана. И от фотографска гледна точка, за мен отъпканите и така туристическите градове и места нямат стойност. Колкото наистина е повече извън, нали, има ни приятел, който каза, купувам си Lonely Planet и просто не ходя на местата, които са написани в Lonely Planet. Нали, той пак го използва за гайд, но просто не ходя на тези места и така. Какъв е отговора на твоето защо? Стай, сам много искам да те питам, защо, Митко? Защо снимаш? Защо? Изобщо защо? Защо снимам? Това беше моето бягство от рутината. Просто това беше и едно много добро оправдание да изляза извън офиса. Просто казвам, съжалявам, но аз имам работа и заминавам на фотографски трип в Исландия. И то си е работа. Да. Това е моето желание за свобода. Просто за мен свободата и щастието е това да правиш това, което искаш, когато искаш. И фотографията за мен е също с начина да бъда свободен. Благодаря ти, Ацхи, много за този разговор. Научих много неща. Благодаря. И после ще те питам за следващите ти планове за пътуване, защото много ми се пътува на нещо такова, толкова предизвикателно и толкова авантюристично. На неотъпкани пътеки, със добре, сигурност. Добре, ще споделя опити, да, идеи. Благодаря. Мерси. Благодаря ви на вас, които ни гледате и ни слушате. Винаги може да се абонирате за канала или да споделите мнение за разговора. Благодарим ви много.